trochę mniej ludzi jest tutaj. No i oczywiście staniemy w cieniu od razu, wiesz? Пускам едно видео да обясня. Принципно се ходи по тези мостове, само че в момента, тъй като водата прелива и над тях, няма как. Почти нищо не се вижда, сега на телефона се вижда повече, но е огромно нещо. Движим се така по брега, от високо и когато може да видим.